Внимателно проверихме историята за плуванията в река Дунав и установихме, че никъде няма постижение, което да бъде над 50 км. Вчера Цанко стартира в 3 часа и 17 минути нощес по тъмно горе от Бонони Естейт и в 21:31 беше на Козлодуйския бряг. Времето, което се постигна с плуване, беше 18 часа и 12 минути. Имайте предвид, че това плуване беше изцяло по правилата на Световната федерация в открити води УОСА, които пряко наблюдаваха цялото плуване и бяхме координирани през цялото време от Гранична полиция Русе, от речен надзор ЛОМ, за да може след това документите да бъдат събрани и това да бъде официално вписано като постижение. И от мен, за мен е удоволствие да бъда днес тук сред вас. Искам да благодаря на всички за подкрепата, най-вече на община Видин, тъй като още от деня, в който споделихме с тях нашата идея за преплуване на това рекордно разстояние в река Дунав, получихме пълна подкрепа. Но съм също така горд, че успяхме да го направим именно на вчерашния ден, на един от най-хубавите български празници, Денят на Съединението, между княжество България и Източна Румелия, един изцяло български празник, тъй като избрахме точно този ден и финала да бъде на кораба Радецки, защото смятам, че в днешно време спорта остана едно от много малкото неща, които ни съединяват и обединяват като българи. Благодаря ви още веднъж за подкрепата. Радвам се, че съм тук и сред вас. Благодаря. Инициирана от дунавски братия, нали така, Марто? Точно така. Така че Цанко ще остави своя подпис и това ще е още една стъпка в историята, защото те кандидатстват за рекорд за Гинес. Още веднъж благодарим на Мартин Петров и целият екип на лодка Вероника 1.